Tată, veče, snese trr, ustavite pismo, tjatr. Ревејко се басе, като гледам колко си радостно и... Ага, да забравя собствената си грижа. И сигурно щях да я забравя, ако не беше толкова голяма. Дойдоха ми мама и тата на гости, чорбица искам да им сваря, яйчице нямам. Само ти можеш да ми помогнеш, дай ми едно яйчице. Никак лиско не ми се дава, но нещам само едно искаш. Ми не знаю как ще ти се опътя за добрината, косе босе, косе босе. Ах, колко е глупаво това, косе босе. Как лесно успях да го изложа, да ми даде яйчице. Не, мама и тате, себе си ще нагостя с това яйчице, а пък утре пак ще завърти опашка около дървото на косе босе. Се босе, приятелю скъпи, повярвай, нова грижа ме сполетя. Дойдоха ми кака и бате на гости, няма с кво да ги нагостя. Дай ми, моля ти, за едно яйчице. С мъка на сърцето ще ти дам, но последно да бъде. Добре, добре, последно, косе босе. Това и няма повече вече, няма повече вече. И пак го надхитрих. Не кака и бате, а себе си ще нагостя с яйчицето. И пък няма ли да има още или ще има? Ще видим, аз си знам. Няма да повярваш, косе босе. Уж всеки ден те навестявам, пък ейна, пак ми домъчня за тебе. Та домъчня ми ти казвам, и гости, и стари приятели ми дойдоха. Ако си дошла за яйчице, лисо, по-добре си върви. Нямам. Едно ми остана само. Нямам. Тей ли, еми шо ме тъй тебе ще изям. Ситна си ти, лисо. Последното яйчице ми взе. Без дечица ме остави. Утре пак ще дойда, косе босе. Тебе ще изям, ако не ми дадеш яйчице. Тебе. Пиу. Колко съм тъжно. Пиу. И колко съм нещастно. Пиу. Какво от той, че утре лисо и мене ще изяде? Ами, не ме изяде. Защо плачеш, косе босе? Как да не плача, кученце? Кума лиса, всички тия яйчеца ми взе и ги изяде. Не можах да си отвъдя пиленца. Утре сутрин ще дойде и мене да ми изяде. Не плачи, косе босе. Аз ще се скрия, ей, тука в шумата. Дойде ли кума лиса да ти иска яйчеце? Ти речи, нямам лиска яйчеце, но ей, там в шумата има кокошчица. Не я вземи. Така и кажи. Се изплаши, като ме видя, че идвам, косе босе. Сигурно имаш още яйчица. Яйчица вече няма лиски. Но в шумата има кокошчица. Ако искаш, вземи нея. Кокошчица, казвам, да? Че, ами да я взема. Защо пък да не я взема? Отеле! Абе, кокошчица, куче! Не може! О, бебе, лиски, спасявай се! През баирче и рекичка, право в гъстата горичка! През баирче и рекичка, право в гъстата горичка! Ей, моята
кожух и този път. Ох, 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 какво ли си викахте, мой бързи кръченца? Ох, какво викахте, докато ви гонеше кучето? А ние ли? Ние ли? Ние да си повтаряхме. Беше ли да бягаме? Ох, мили, как и ни кръченца? Ох, как ще им купи чехлички? Ами, вие, учички, как викахте? И ние тъй. Беше ли да бягаме? Ох, мили, как и ни учички, как ще им купи училца? Ами, вие, ушички, как викахте? А ти и ние, тъй викахме. Беше ли да бягаме? Ох, мили, как и ни ушички, как ще им купи обички? Ей, ами ти, рунтова опашчице, ти па как викаш, я? Аз ли? Аз виках, дръж кучелиса за опашката, дръж кучелиса за опашката. Ах, сомите, и сега ще дам на кучето. Та това е на лиса опашката. И комичката ще измъкна, и кожуха и на парчета ще направя. О, ле, ле!